Здравейте, приятели, сега ще направим един giveaway на League of Legends аккаунт. Аккаунтът е 30 левел, има ранкет, има бая герой. Трябва да печелившия да му хареса. Дано. Преди май е бил, да, беше, играх аз, беше миналия сезон Gold 3. За да се запишете за giveaway, трябва да се регистрирате в този сайт. То нали ще ви иска номер. Се регистрирате в този сайт и там ще ви иска един реферал код да напишете. Да напишете този реферал код. Ще го има долу в описанието. И линк за сайта ще има. Там нали като се регистрирате с реферал код, те ми за тук регистрираните и се записвате. После аз ще пиша тук съобщение в този сайт. Ще му пиша и ще се свържа с него и ще му дам акаунта. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане.